И здравейте, хора! Днеска ще играем една странна игра на име, не знам си как. Трудно е. Упси, изпуснах нещо, няма да кажа. В момента се зарежда и ще ви покажа как се играе в тази игра. Погнали! Ще ви... Ето вижте какво... Мога да го играм, но искам да го играм пак, защото я яко. Сега ще мълча да го гледате. Мама, можно мне погулять? Мой друг пришел. Андрей! А уроки все сделал? Да, все. Тогда неси дневник. То есть, да, дневника и двойка. Что это такое? Двойка? Замечание? Плохо вел себя на уроке? Баловался. И ты еще гулять собрался? Не стыдно? Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Он сегодня не выйдет. Смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по первое число. Ето. О, в тая реклама тема много дразни, как мен. Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи. Няма сериозно. Защото ако имаме проблем да го взимам. Така да проверим, на чем сме продължили. Имаме много работи. Тези дърви. Изчакай. Тези дърви са много яките. Особено. Значи ето ни го дневника. Да забейте уже! Если я буду передвигаться сюда, то я не услышу. Така, да, мне някакъв предмет, или може да е предмет. Нам не е някакъв предмет. Одни инвалиды в команде. Няма ли така предмет? What? Защо? Няма предмет. То есть даже телефон включен. Сейв, добре. What? Кафе? Коза? Значи, що беше бял, е така, бял, така, бял, добре, бял, окей, добре, трябва да видим за синьо, блю, ето го блю, така. Понаберут же по объявлению. Брат, защо мърквам се какво? Така. Червен. Не, нещо в бялата страна трябва да е. В белия цвят. Така. Синьо, зелено, оранжево. Оф, реклама. Не, what? Какво? Това беше хубаво. Не се справките, просто това. Така. Това беше... Ну куда? Поставай! Поставаеш се. Оля?
Направих бързо, направих хода за това. Намерихме. Борис направих кода с сейфа. Да бей ты уже! Браво на мен, намерих тежката да снимам. Значи, ако аз играя тази игра, може да те чукна по главата. Не. И сега ще видите какво мога да дам. Мога да дам на това. Докато съм наказан, нямам диня. Аз съм добро дете, нямам диня. Докато мама готви и ми обръща внимание, докато не взема. И за руки вече. О, верчета. Добре, това са робитите. Борисе! Знаеш какво намерих от верчета? Говоря, брат си. Това намерих. По-добре. Ще отворим и сложим това за пържола тук и да я стоп. Видим. Да продължим такова ще стане шкафчето. Нужно устроить дымовую завесу. Готово. Пържол. Одни инвалиды в команде. Чакайте. Тук баня. Трябва да светим и да намерим нещо. Няма ли има? Тук се изгубих като не знам къде. Така че... Това беше? Вот дурака. Не знам. Не знам как го отворя. Тази зависа. Момичла. Ваничка. Не, това би ми да. Не, ще пусна това. Пак реклама. Там ще отидем в кухнята. Така че трябва да има по-често реклами, но това е добре, защото когато има реклами е по-странно. Това куче тази дъска чука и това цели. Не раздва. Не знам какво да слуша. Или носи се трябва. Дето аз нямам такава носи. Готово да закъня това има. Две. Така че това е банята или каквото да. Не знам. Закачем. Тате, това добре ли си? Давайте си похапваме. Опа! Кто-то написал. Надо бы проверить. Вот и нямаше нищо интересно тук. Тате! Това му гледа с телефон бял. Телефон, който няма не се вижда нищо. Така че... Може да измислим това. Тръсък. Ни черта не видно.
Дарк. Какво това? Трябва да мен финерче. Дай ми финерче. 25. Финерче! Излез! Мамо, ти готвиш ли? Реклама. А я говорил. Брат, я хванеш с самоубийца. Какво си мислите, че няма? Ми ще го направя. Само ако намеря финер. Защото ми тя финер. Финер. Грамота, нещо. Трябва да играем, трябва ни парола. Ай! Как се включиш този телевизор? Как? Този телевизор не погълнат. Не мога да си това собствената мен. Има тук. Дарк. Дори не знам какво е това. Пич. Да се излезе. Какво идеш? Окей. Трябва ми. Сега ще ми се обадим, ще ми даде някакви тъпи пачещини. What the hell? Мамо, айде ти си по някакви чехи, които нещо се звънаха на вратата. То обаче е тук. Мамо, ти имаш много Дети, големи. что ли, балуются? Це нормально. Це нормально. Не писала шина. Окей. Това има нещо. Не ти гръм. Не знам какво. Тази мача е много страшна. Някой се качат върху тази кола, която е моята. Скачат и стоят на пътя и излизат през. Аз не го мога сега. Изнервам се. What? Няма да кажа. Който е гледал ония филм, както деца казва принцип, един нещо съм, тази пишка, брат, това е нормално. Бука, вам това е нормално. Окей. Одни инвалиды в команде. Това е нормално, за това. За това. Така.